Козя, какво правиш тук? Какво? Тренирам. Тренираш в момента? Не мога да повярвам. Ромео го няма, а ти мислиш само за футбол. Дори аз се притеснявам за Ромео. Момичета, маняците са си маняци и никой не е отменил състезанието. Бих искала твоето спокойствие. Ти така си спокойна. Аз не мога да съм спокойна. Винаги мисля за Ромео. Не можеш да му помогнеш с това, Олив? Страшно да си представим какво му причинява този маняк. Може би го измъчва. Успокой се. Млъкни, Олив не се нуждае от твоите истории точно сега. Момичета, трябва да се успокоите. Да се отпуснете, да си отдъхнете. Хайде да играем на футбол. Не можем да се отпуснем, докато Ромео е с този откачалник. Имам и изпит днес. Трябва да направим нещо, а не да гоним топки. Хора, нека му изпратим съобщение. Има съобщение от него. Хареса ли ви да играете с мен? Толкова забавно. Това е просто празник с аниматор. Чудя се какво мисли. Пиша. Какво мислиш? Той изпрати съобщение. Ако бяхте изпълнили условията ми, щеше да е много по-забавно. Аз няма да изпълнявам условията му. Роза, питай за Ромео. Пиша. Ромео добре ли е? Надявам се той да е добре. Той пише. Толкова. За сега да, но животът му зависи от вас. Не можем да вярваме на думите му. Нека докаже, че Ромео е добре. Роза, пиши му. Пиша. Не ти вярваме, докажи, че всичко е наред с Ромео. Ами ако манякът лъже, не издържам, ако нещо се случи. Спокойно, не му е изгодно. Ако иска да играе, няма да докосне Ромео. Добре, мълчете всички. Какво има? Жив ли е? Той изпрати видео. Ромео там ли е? Покажи ни. Амелка няма нужда да го гледа. Затворете очите й. Приятели, спасете ме. Следвайте исканията му, иначе не знам какво ще ми направи. Ромео, не! Какво има там? Той е добре. Той не е добре. Вижте колко е оплашен. Главното е, че е жив. Трябва да го измъкнем. Какво иска този психопат? Изпращам съобщение. Какво трябва да се направи, за да се върне Ромео? Аз мисля, че няма да върне Ромео. Не казвай това пред Олив. Момичета, мисля, че всичко ще е наред. Ще направя всичко, за да спася Ромео. Прочети! Олив, чух, че днес имаш изпит по алгебра. Исках да ти пожелая късмет. Знаех, че само психопатите се интересуват от алгебра. Какво го интересуват моите изпити? Ето, дръж телефона. Ти ще отговаряш. Дай по същество. Как мога да го спася? Може би има нужда от пари? Точно. Обикновено всички похитители се нуждаят от откуп. Имаш ли нужда от пари? Щеше да поиска пари веднага. Няма да откажа парите. Имам нужда от милиард. Роза, плати ги! Родителите ми няма да ми дадат толкова много. Знам кой има парите. Кой? Фиона, разбира се. Тя спечели от лотарията, помните ли? Фиона, моля те, плати откупа. Дори не знам. Парите поважни ли са за теб от приятел? Не, но не мога да платя за Ромео. Тогава обясни защо. Работата е там, че похарчих всички пари. Значи вече не си милионерка? Не искам да си го призная, но е така. Беше само показност. Достатъчно. Трябва да помислим за Ромео. Пиши на този психопат, че нямаме толкова пари. Добре. Стой, да го измамим. Как? Да приготвим чанта и да му кажем, че има пари в нея. Ако разбере истината? Ще направим сделка. Първо Ромео, след това парите. Планът не е лош. Не можем да поемем този риск. Ромео може да пострада заради нас. Главното нещо за нас е да си върнем Ромео. Докато този психопат мисли, че го мамим, Ромео вече ще бъде в безопасност. Друг начин няма. Трябва да помисля. Няма време за мислене. Трябва да направим нещо. Ние сме готови да платим. Хвърлете торбата с пари през оградата след 10 минути. Трябва да изпратим съобщение, че докато Ромео не се върне, няма да му дадем пари. Не ми харесва планът ти. Не утежнявай ситуацията. Всичко ще бъде наред. Добре. Първо Ромео. След това парите. Съгласен е. Да, той клъвна. Имаме нужда от чанта. Ще донеса веднага. Разбирате ли какво ще се случи, ако нищо не се получи? Олив, маняците обикновено са глупави. Лесно можем да го надхитрим. Това е! Ето е чантата. Затворете портата и изчакайте сигнала ми. Аз ще я затворя. Стой тук. По-добре да затворя аз. Добре.
Хвърлете чантата сега. Не, първо Ромео. Сега ще го напиша. Първо искаме да видим, че Ромео е тук. Нервите ми са на ръба. Той е на портата. Внимавайте, но не отваряйте. Иначе край с него. Хвърли чантата. Ромео е тук. Нека сложим нещо там, за да изглежда, че има пари. И така, къде е Ромео? Кузя, пиши му. И така пиша. Направихме всичко, което поискахте. Изпратено. Прочетено. Можете да отидете. Ромео, идвам. О, не! Той ни измами! Това не е Ромео. Изглежда, че ни е разбрал. Не мислех, че това ще се случи. Ромео е в опасност заради вас. Кузя, кой каза, че маняците са глупави? Оказва се, че винаги е бил една крачка напред. Чакайте, тук има нещо. Прилича на съобщение. Може би от Ромео? Какво стана? Защо крещиш? Мислехте, че съм толкова глупав ли? Знам всичко за вас. Ако искате отново да видите Ромео, докажете, че сте послушни. Иначе търпението ми ще свърши. Искам всичко да е наред. Да е наред? Той сериозно ли? Трябва да отида на лекар, за да е наред. Нека да видя. Олив, по-добре не дей. Това кръв ли е? О, не, Олив! Да я вкараме по-бързо, вътре. Най-накрая се събуди. Вече мислех да викам линейка. Как е Ромео? Този маняк написа ли нещо? То е добре. За сега. Той изпрати ли нещо? Той изпрати видео на Ромео. Нека да видя. Сигурна ли си? Моля, измъкнете ме от тук. Вие наистина го ядосахте. Много ме е страх. Няма да лъжем повече. Олив, консултирай се с всички, когато пишеш съобщения. Не можеш да му напишеш всичко, което ти е на ум. Особено с грешки. Няма да слушам повече съветите ви. Достатъчно. Всички сме в тази бъркотия и ще се справим заедно. До какво доведе вашият съвет? Видяхте ли състоянието на Ромео? Вече разбрахме всичко. Сега ще играем по неговите правила. Но не можем да преиграваме. Пак изпрати нещо. Виждам, че се тревожиш за бившия си приятел Олив. Дори аз едвам разбрах, че се срещат. Значи той добре ни следи. Ние вече не сме двойка, но той ми е приятел. И няма да го оставя да пострада. Каква е разликата все пак? Купидон ли е? Олив, виждам, че си послушна. Затова ти предлагам сама да си спасиш гаджето. Олив, не се съгласявай! Трябва да действаме като екип. Трябва да направя това. Може да е капан. Ако ме вземе, ще бъда до Ромео. Нищо добро няма да се случи, ако умрете от страх заедно. Всички тихо! Никой няма право да решава вместо Олив. Съгласна съм. Кажи ми какво да правя. Не мислех, че Олив е толкова смела. Трябва да се провалиш на изпита. Направи снимка на двойката и Ромео е свободен. Ще се съгласиш ли с това? Не знам. Трябва. Знаеш, че ще те изгонят от училище заради това, нали? Ще направя всичко, само не докосвай Ромео. Чакам снимка. Не казвайте на възрастните. Какво ви става? Защо сте такива? Ние сме просто... Тренирахме много здраво и решихме да си починем. Ами и телефона? Върнахте ли го на собственика? Да, разбира се. И как реагира той? Той е толкова мил човек. Просто душа. Даде ни бомбони. Радвам се, че сте помогнали. Къде е Ромео? Отиде до тоалетната. Изяде твърде много бомбони. Ясно. Всъщност дойдох за Олив. Спомняш ли си, че днес имаш изпит? Да, разбира се. Реших лично да те закарам и да ти помогна да проверим работата ти. Може би не си струва. Толкова се гордея с теб. Казах на всички учители, че имам най-добрата ученичка. Знам, че няма да ме разочароваш. Успех, Олив. Няма да ми трябва. Горката, Олив. Мога да си представя колко време се е подготвяла за този изпит. Нищо. Една двойка не означава нищо.
Не познаваш ли Олив? Тя винаги иска да бъде най-добрата във всичко. Точно. Как може да се съгласи? Тя го обича. Олив, нямам думи. Мислех, че ще се подготвиш. Съжалявам. Изобщо нямаш един верен отговор. Осъзнаваш ли, че ще напуснеш училище? Не знам какво ми стана. Аз знам. Нищо не правиш заради лагера. Така че имаш една седмица да напуснеш. Олив направи всичко както трябва. Не плачи! Ученето е моят живот. Този маняк е чудовище. Той съсипа всичките ми планове. Но ти спаси Ромео. Освен ако маниакът не ни е измамил. Кузия, ти си оптимист. Прав е, аз се провалих. Нека изпратим снимка на този психопат. Доволен ли си? Защо изобщо е нужна тази двойка на Олив? Не се опитвай да разбереш логиката на един луд. Олив, радвам се за теб. Ти си добра марионетка. Послушна кукла. Какъв нагъл човек! Може би трябва да му подарим играчки от детски свят, след като много обича да играе с кукли. А Ромео? Ще го върне ли? Кога ще върнеш Ромео? Чудя се дали изобщо ще го върне. Вече се съмнявам. Не знам. Може би утре, или след седмица, или след месец. Какво? Не е честно! Казах ви, не можем да му вярваме. Обеща. Спази обещанието си или ще играеш игрите си сам. Успокой се, може да го ядосаш така. Не можеш да говориш с него така. Никой не знае какво му е в главата. Това е справедливо. Днес съм мил, така че ще го върна. Наистина ли успяхме? О, къде съм? Ромео, ти си жив! Ромео! Как си? Добре ли си? Това беше най-страшният ден в живота ми. Надявам се вече да не се държиш така. Благодаря, приятели. Ако не бяхте вие, не знам какво щеше да ми направи този. Благодари на Олив. Благодаря, Олив. Ти ми спаси живота. Чухте ли това? Още едно съобщение. Пак от него. Не си мислете, че всичко е свършило. Какво друго иска? Не ни ли се подиграваше достатъчно? Още едно съобщение. Искам да отворите кутията, която ви изпратих по-рано. Какво има в тази кутия, че толкова много иска да я отворим? Ромео, къде сложи кутията? Изхвърлях я в кошчето. Върви да я извадиш по-бързо. Къде е буклукът? Изхвърля го в кофата за буклук. Леле. Старши скаутът го е изхвърлил в контейнера. Няма избор. Ще трябва да минем през буклука. Не, оставете го да си почине. Преживя много неща. Добре, аз ще отида. О, намерих го! Оф, смърди на развалена риба. Но намерих кутията. Страх ме е да я отворя. Мен също. Трябва да я отворим. Може би ще ни остави на мира. Хора, пригответе се. Трябва да направим това. Не мога. Ами ако има змии? Вземете решение скоро, иначе ще ме ядосате. Няма избор. Отваряме я. Добре. Дайте на мен!